Мърза е само за слабите. Мърза е само за слабите. Да, аз малко не съм съгласен, брат. Най-лесното е най-трудно. Най-лесното е да дойдеш до залата. Да. Много има такива много мъдразни, дет приказват, че няма нужда да загря и такива. Това е по-наглупост. Тоест, колко е важна тренировката, толкова е важна и загрявката. Даже е по-важна, защото... И аз век съм казвал, тук не е важно колко дигаме, а как дигаме. Ти нали си тренирал ММА и там е същата работа. Ти трябва на висок пулс и да мислиш. Това е една така култура, където дали ще си прибереш тежестта, дали ще се подредиш после. Това са неща, които тук се учат и мнозина не ги знаят. Има една работа, много ме дразни там в тези социални мрежи. Нали те им правят преди след? Да. Няма после. Здравейте! Днеска съм на гости в Хасково в фитнес Далан при моя приятел Росен Костадинов. Драго ми. Който се опитва да прави нещо в малкия град. Много хора ми пишат къде мога да тренирам по този начин, в други градове, извън София, само в София е имало такива зали, такива условия. Не е така. Момчето се опитва и тук в Хасково да води кросфит тренировки, функционални тренировки, тук в залата. Да. Фитнес Далан. Опитваме се спрямо условията, както виждаш, не са най-подходящи, обаче въпреки това, когато има желание, има хора, които идват, раздават се, получават едни доста добри тренировки, които са напълно достъпни за всеки и са допълвани и ставаме по-близки до това, което е в кросфит тренировката. Има ли при тебе хора, Има, да. Събра? Да, доста. Не са малко хората, не казвам голяма приказка, не са никак малко. Преоткриват тренировките, все повече хора се опитват, пробват, виждат, че е за тях. Опитвам се да обясня, че между състезателния кросфит и това, което е по клипчета и състезания, няма нищо общо с любителския. Пробват. С това, което е за здраве, реално. Да. Няма нищо общо, едното с другото, пробват, харесва и остават и подобряват тяхните физически качества и стават едни по-добри атлети. Сега аз мога да кажа, защото Росен го следя, той идва в София, запознахме се там в София, а аз по принцип тук с Хасково съм свързан и идвах при него в залата, миналата, преди една година някъде идвах. Година е нещо. И по него следя му развитието. За една година доста така е развил нещата, доста хора е заребил да тренират, тук даже не ги събира залата от време, нали така? Понякога, да, когато така в един час всичките трудно са побирали. Въпросът е, че когато има желание, като има желание, има възможност. И много готино мото има Росен, така негови тренировки. Мърза е само за слабите. Мърза е само за слабите. Да, аз малко не съм съгласен, брат, защото мене да ме мързи, като имам дисциплина, като знам, че трябва да тренирам, успявам. Това е най-важното. Дисциплина. Опитвам се това да им кажа, че просто постоянство, нищо друго. Трябва да идва, да. Защото много хора търсят мотивацията, обаче за мен тя не е най-точното, защото днеска има, утре може да няма. Точно и така. Те се отказват и казват ми не съм мотивиран. Ами точно тогава идва желанието, волята, дисциплината да правиш това, което искаш. И то е баш дори да те мързи, вярно, че мързаме да сме, ма дори да те мързи да дойдеш да тренираш. Това е важното, да си самодисциплина, това съм казал и в други видеа и с други хора, които съм говорил, всичко, нали, дисциплина, да си направиш един навик, да знаеш, че нещо трябва да го направиш. Точно. Да се чувстваш, аз даже брат, като не тренирам, мене ми е гадно. А много хора пък обратното. Мислят, че като останат вкъщи в леглото, ще се почувстват по-добре, като се починат, докато като дойдат тук, като се тонизират, раздвижат тялото, се чувстват много по-добре. Точно така. Това е, нали, парадокс със всеки смисъл. Аз сега съм изморен и като ходя да тренирам съм още по-зле. То е обратно. Точно. Особено пък вече като станеш натрупване, да се натренираш, да придиш самочувствие, защото нали, ги учиш и някакви нови работи да правят, някакви движения, пък за мъжете, нали, вече се добива и самочувствие, съвсем друг начин. Така. И когато видят, че могат да правят работите, които им се показват, стават все по-уверени, придобиват това самочувствие с по-голямо желание. И като има и група по принцип, нали, когато сме. Как, нали, създаваш, да се дърпа, ние това се прикажем, че той няма тук с кого да се дърпа. Но когато има някой, с който да се дърпате, то това го целият спорт не го няма, брат. Както има по един щангист, по един тенисист, по един боксер, няма, нали, това го няма, но нали, за аматьорския спорт, когато са в група, хората е много по-различно, всеки... То оттам идва и малко мотивацията. Така, нали, това вече по време на самата тренировка. Нали, то едно е да стигнеш до залата, дисциплината да стигнеш. Тук вече по време на самата тренировка с някой да се дърпаш и така. Аз това казвам, най-лесното е най-трудно. Най-лесното е да дойдеш до залата, просто да станеш, обаче в същото време изисква най-много усилия да го направиш. А пък и да ти кажа друго, мене, когато ме е мързяло, най-големият зор ми бил да стигна до залата. Стигна ли един път и то вече рутната фаша загряваш и почваш. Най-трудното е да стигнеш до тук, всичко друго е лесно. Сега ще потренираме малко, през това време ще си говорим.
да види тъкмо и залата горе-долу какво представлява. Много има такива много мадразни, дет преказват, че няма нужда да загрява и такива работи. Ти той ти караше ги да загрява? Да, постоянно. В началото беше по-така, обаче, защото виждам, че не всички загряват. И, нали, както навсякъде, си имаме дъска и тук и реших да пиша загрявката. Да пиша загрявката за абсолютно всички, да бъде еднаква, защото голяма част се пропускат. И после, нали, тренировката ни върви... И то пак фаща стадния ефект, нали, винката? Да, точно. Да. След това задължително оставаме стречинг. Пръчки ласт си има ли, брат? Ласт е там. На тебе взема ли? Да. Има някакви работи, защото се викаш, че няма. Имаме. И ги карам всички да загряват. Дали след това и стречинг задължително, след тренировка. И опитвам се да им обясня, че това са важни неща. Тоест, колко е важна тренировката, толкова е важна и загрявката. Даже е по-важна, защото тренировката може да не изкараш, ама като не си загрял, може да се контузиш и няма да тренираш после. Аз им давам елементарни примери от живота. Викам колата, как изчаквате малко да загрее преди да започне цялото нещо, нали? Викам, тук е същото. Не може да се измаксиш, без да си подготвил тялото. После казват това, боли, нали? То от тренировките, не е пич, не от тренировките, от неправилното загряване или изобщо неправилното на загрявка, от прекомерното дигане на тежестите. Нямат техниката, а вече искат да дигат големите килограми. Аз винаги съм казал тук, не е важно колко дигаме, а как дигаме. Това е моят принцип тук. Ако че си самоук, нали така? Да. И другото, което е, да. Ти смята, че някой, който сам се е учил, да каже, че техниката е по-важната, е много, защото някой казва, би мал, нали, да дигаме, въпреки съм самоук почти всички движения, които, тъй като Хаско е малък град и нямаме така... Добре, нали има спортно училище? Откъде да черпим знания? Има, но няма вече ученици. Все по-малко става. Честно казвам, не съм запознат колко треньори има, но дори да има, не са много. И не можеш да изчерпиш така знания, няма откъде да отидеш някой да ти даде знания, някъде да изкараш курс тук в Хаско, нещо друго, няма къде. Не, то за курс остави, например, някой треньор по щанги да отидеш, по гимнастика, няма ли? Казах ти за щангите как са нещата. Казах ти как са нещата. Те вече дърти не им се занимават. Има нужда просто от така подмяна на... Ма ти пак за това, че да похваля хори напред-назад по други зали, гледах. Ма то така трябва да се краде, бе. Гледаш, сравняваш. Аз затова идвам, когато имам възможност, идвам при вас в София. През останалото време, когато мога, ходя при Момчил в Пловдив. Той също доста време се занимава с кросфит. Комуникирам с един приятел, дето споделих в Испания, който той също ми дава насоки. Супер. Опитвам се от където мога, както мога да почерпя някакви знания. Чета много след залата, прибирам се книги, клипове. Оттам съм дошъл. Знанията е много практика. Идвам в залата, каквото съм прочел, практикувам. Първо през тебе да мине после на калатка, не защото някой на клиентите пробват първо. Не, по-голяма част от тренировките, които давам, съм ги изпитал аз. Аз съм ги направил, аз съм пробвал да видя как се отразяват на тялото, на кои моменти могат, нали, да отпочинат, на кои места могат да натиснат малко повече, защото и това е много важно, много голяма част, нали, ги притеснява тази интензивност и примерно видят комплекса няколко движения, изхвърлят се, измаксат се още в самото начало и прегорят. И пак даваме елементарни примери, че, нали, самата тренировка трябва да бъде както бортомера на колата, почне от бавно към високо, нали, а не обратното. Защото голяма част в началото се фърлят и аз съм го правил, даже тогава като дойдох в София преди година и нещо, нали, точно това ми беше казал, добре си, но в началото много... Да, то това е честа грешка. То по някой път, особено като се превъзбудиш, сега ние като бяхме с предния клип да правих.
като те повлече, то е, по принцип, той е да си добър и да можеш да се овладееш, да. По принцип, по някой път го мога, ама тогава винаги става. И когато не се овладиш, или примерно искаш да се докажеш, стават тези прегаряния и после казват, ма тя тренировката не е за мен, тия тренировки, тая интензивност, пък нали, не е точно така. Това е на много хора, аз тук скоро с някой, не помня на клип ли къде го обяснях, с някой си прекарам, че тук нали, проблема е, като дигнеш много висок пулс и той самият ти организъм има компенсаторни механизми, които се включват и много хора, като не им се е случвало, пак въобще да дигат пулс, аз дигнах пулс, и шок и такова, а то нали, тук смисъл е точно, то затова не знам дали знаеш по принцип, кросфита по принцип е са тренировки за пожарникари. Да. И те така са почнали, да. И то нали, там се сещаш, влезеш вътре в горящата сграда, то сърцето ти във врата или ти пада в петите долу и там се работи на точно това. Той нали, ти нали си тренирал ММА и там е същата работа. Ти трябва на висок пулс и да мислиш и да докато се бориш, докато се биеш такова, то е същата работа. Другото дето се принася прямо от живота е това да не се отказваш. Смисъл, дори да ти е трудно да продължиш да... Това е хубавото. Да си направиш някакъв такова паралел за живота. Какво ще правим? Обръщане. Опа! И друго за загрявката, първо тук им обяснявам, че нали, има значение, има си активни и пасивни движения, в които нали, активните трябва да са в началото, защото много хора нали, правят дълги стречинги на мускулите, които по принцип е за след тренировка, не е за преди, И даже и пръвно казват, викат тия руските, знаеш, че май нещо разтегнат. Аз викам, нали? Да, бе, аз имам видео за стречинга, където съм къснил, кога се прави. Активни е за загрявка, другото е за такова. След това има, нали, втора част на загрявката, която е специфична за движението, което правим в момента. Да, всъщност да. Което правим в момента, много хора това също го пропускат. Да, почва директно на кила. По-дърг повече трябва да загрявам. Ето е хубаво. Това са нещата, и тук хората не са научили още. Ето тези. Ще трябва някаква част, която да раздвижиш тялото, да днеш малко телесна температура. След това активна загрявка, втора загрявка, специфична към движенията, които ще правим. Много хора отиват на пътеката, поражат 10 минути, слизат и директно почват с движението. И това съм го приканал, че някой, аз ходих до залата, загрял съм. Точно си ходил на крачка, примерно, разстояние да го минаваш по принцип за половин час, да го миниш за 15 минути, то мога го приема, ама той си ровил в телефона, подпичко съм се като и ходих, значи съм загрял. Това са още нещата, които ми прави впечатление, се опитвам да наложа на хората, че... Ама поемат ли? Да, някой. Голяма част, дето идват вече тук при мен от повече време, поемат и идват, погледнат към дъската, там е написано, знаят, че трябва да го направят. Без нищо влизат, вземат си нужните работи, нали, ластик, въже, пръчка, каквото е нужно. Започваме, загряваме се, това виждат, че има нали, втора част, която специфични движения правим и тогава вече започваме да правим. Десятки има ли, брат? Десятки има, да. Сега ще направим едно мини комплекс, да кажем какво ще правим. Едно обръщане от земя, едно отвис от коляно, един преден клик и едно обръщане с клик. И сега ще ги направим първо на по-малко кила, още загряваме. Да угаснем, че още загряваме, вече стана хората 15-20 минути. То една загрявка е колкото една тренировка. Горе-долу, да. Ай, чакай, не объркам. Нищо, дай. Оп. Даже ще мина още един път на тези кила. Ясно. Ей, това също.
Кацето са, като съм правил за щангите клип, сега не знам дали ви направи впечатление, и двамата оставихме лоста и двамата се бутнахме дисковете. Защото като се е толкова намърдни диска и вече има дисбаланс и може да се контузиш. Нищо, че са минимални кила. Дори на малките кила да го правиш. Това е една така култура, където дали си прибереш тежестта, дали се подредиш после. Това са неща, които тук се учат и мнозина не ги знаят. И ги пропускат. Така е. Ти преди ММА тренирал ли си нещо? Не, футбол като всяко дете. И оттам изведнъж на... Че как от футбол на ММА? Не знам. Няма логично обяснение в прехода. Не викам да не си ги бил на мачовете. Не, бях доста остро влизах в единоборство, аз бях ляв бек. Доста остро влизах в единоборство и треньора за това много ме харесваше, че не стъпват. Ама ми направиха картотека, взеха ме пускат вторите полувремена, цяло по време втор да играя. И нещо стана и прекъсна. Не съжалявам. Ма то по наше време всеки тренираше нещо. Да. Нямаше къде, особено футбол, най-масово. Времената така се измениха. Тоест, по наше време всеки тренираше нещо. Няма че не е тренирал, имаше друго. По дворовете на училищата всички играят. И имаше от кой да така някакъв пример да вземеш. Да. От някой къде да вземеш пример, да видиш. Докато сега това нещо го няма. Групички гледат един от друг. Место по кафета, т.е. место залите ходят по кафета. Няма от кой да получат един добър пример, който, нали, да че залата... Да, от Инстаграм. Да, там не е подходящия пример. Там е... Това нещо е... Има една работа, много ме дразни там в тези социални мрежи, че се пропагандира как за 2-3 седмици и 2 месеца от дадена форма влиза в нечовешка форма. Да. И хората остават с нереалистични очаквания. Точно така. И това е нещо, което не ми харесва, че там са дадени хора, които най-вероятно през този период са изцедени на макс. И освен, че са изцедени и са се засилили. Освен заселените, изцедени, обезводнени, снимани, потъгъл. Аз знаеш какво съм казал винаги, брат. Нали те им правят преди след. Да. Няма после. Да, точно. Да. Това е много, да, не съм, това е точно, няма после, го няма никъде. Няма после да видиш как, психически как е. Повече турхват и казват, идват, аз има доста жени, които идват тук и като чуят за диети, защото са били попаднали на хора, които не могат да направят диета, но им е дадено най-елементарно. Пиле краставици по един час толкова на това и като чуят Ама те са оставят без такова. без мазнини. Без мазнинилство. За жените е много важно. Да, там има прекалено много хормони, които оказват влияние и идват момичета жени, които са пострадали и не искат да чуят повече за такива. Може и да е правилно. Да. Ама ето, когато е балансирано, не е лошо. Ами то и не е диета, ти си ядеш нормално. Начин на живот, да. Ти как ти? Не отсхол на стола едно. Кой яде? Сутрин, обед, вечер. Един ден ядеш свинско и не ядеш пиле, и не ядеш риба и ден после. Да. Не, че го правя сега. Нямам месо постоянно, ама. Ама нали, имаше някаква култура. Няма нищо. Социалните мрежи имат добри примери, обаче те не са интересни на хората. И като мене, моите видеа не ги гледат. Примерно. И твоите. Аз опитах преди време да... Опитах се преди време. Мислех, че мога да го развия, но освен, че голям ангажимент иска и време, смислената информация никой не я приема. Да, всеки иска да гледа интриги, тъпоти, да се правиш на шут. Да. Това нещо не е за мен, не го умея просто, не знам как се прави. И просто прекратим, но видях, че трябва, нали, да пропагандираш малко повече глупости.
да му си интересен на хора. Няма как. Или трябва да си някакъв... Чакай, че сега кажем, че правиш и такива благотворителни дейности. Да, по принцип Благотворителни тренировки, събира пари. занимавам се с други неща, освен тренировките тук в залата. То няма... Ама и се получава. Нали, но без хората няма да стане това нещо. Ама по самия факт, че събираш хора да го направите, то да тренирате, да дават пари. Точно. Да дарят, не само да дарят или само... Идеята на тренировките на общество се създаде и благотворителности, които казват той, са точно така започна. С хората, които тренираме, направиха ми голям жест от рождените ми дни, изненада, торта, тениски, подаръци. Да. И оттам съм почувствал много добре и реших, че освен тренировките може да правим нещо друго. И други хора се почувстват добре. Предложих му като идея, съгласиха се. Супер бързо се организирахме, събрахме средства. Първа, втора, трета и така. 2 декември направихме 5-та благотворителност. И те даваха и по телевизията. С която стигаме до много хора. Обикаляме над 35 села, над 600 семейства. Събираме суми за болни лица от града, които са... Взе до да са помогнем на който можем. Да, поне нещо. Да, и да дадем един добър пример, защото примера, нали, както е хубаво да го има и да взема някой да се даде. Все от някой трябва да се дава. От хората не са научили на неща, дали казахме, да загрият. И нали за истина? Нали за това те давам сега? Да. Метавират да дойдат. Ако сте от Кърджали, от Димитровград, от Хаско. Тук не. Харман ли? Любимец. Околят. Сега ни се смеем, ама... Ако сте от областта, имате желание. Паркинг има голям пред залата, има къде да паркира. Хората обаче взеха да поемат така. Надявам се за напред да стана все още по-добре. Да разбера, че спорта е здраве. Аз това ми дале. И движението като цяло. Да. Аз се опитам да обясня, че тук, нали, това е вашето мото на залата. Значи, тренират за визия пък. Да. Че ние визията е най-важно, да. Аз много път съм го обяснявал. Ние тренираме за здраве. Когато си здрав, неизменно след това изглеждаш добре. Да. Казвам прост пример. Няма как да изгребеш. Примерно да кажем, има тренажер да избягаш километър за под 5 минути и изглеждаш зле. Няма как. Така е. Не бе, виж сега, брат, те самите представи за той как човек да са размити, разбираш. Те си мислят някой, като много нацепен, не е такъв процент, и ни то се вече, а той прямо човека прави 3 набирания половинки и ви дига 200 пулс и трябва да се учим 10 минути да направиш 3. Разбираш, той не е здрав. При всички промотират някакъв здравословен начин. Това не е здраве. Аз това се да им кажа, че това не е здраве. Здравето е да му разкачаш, да бягаш, да се задоволяваш нуждите от ежедневието, от бита, без проблем. Точно. Това ми е идеята на тренировките, нали? Към това се стремим. Другото, което е важно за мен, че, нали, много хора сега гледат, за тях те тежести са много. Не е важно да се дигат толкова, нали? Когато не можете. Да, бе, много ясно. Аз сега се базикам по принцип. Росен, той дига повече от мене. Но искам да кажа, че ние до касино тия тежести сме минали много време. Да, не е станало от днес за утре да почнеш тези. Минали са години, докато дигаме. Първо сме минали през основните движения. Клек, чага, рамена, преса. Да изградим едно стабилно тяло и тогава сме започнали да... От стабилно тяло се има предвид такова да може да клекне, да не е само визуално. Здраво ядро, здрав корпус, който изпълнява и най-вече правилно движенията. Много честни са. Те не са и някакви зверски кила, ама? Самите ежедневия тук ги прилагаме в нашото ежедневие постоянно. Аз казвам, викам добре колко пъти на ден сега, защото ние се клякал, страни вода капачи. Викам първо стоите, няма как, нали, клекат и да сипи. Капачите моля да се сипи, ако днес бъдеш ще клекнеш 200, прямо без да имаш силата, мобилността, способността да клекнеш. Викам с лоста, с малко тежести, с подувка, с диск, няма да ти стане нищо. Без нищо от началото. Да. Най-малко иди без нищо, да минеш паралело, да ни тупето под коляното. Викам, днес колко пъти сядаш? Колата сядаме на леглото.
На стола, да. Те забравят да станат, брат. То ти Да, това го има повече, да. Хора забравят да станат. Тягата е било за кръста време. Напротив, нали? Работи добре. Напротив, ползите са много. Всеки ги знае. Аз им казвам, добре, като иди да пазароти, не е ли по-правилно да пресъздадеш движението в ежедневието? Да видиш хубаво стегнат, да стигнеш турбите или нали, да се гърбиш да ги дигаш. Кое е по-правилно? И тогава чак се замислят, че нали... Трябва някой да обясни. Пък не винаги има кой. Опитваме се. Аз най-мразя щани. Всеки си има слаби и силни страни. Ето не трябва да наблягаш на слаби. И това е хубавото тук, че нали, наблягаме на абсолютно всичко. Да, тото. Много хора правят, има такива. Каквото му върви, само това прави. Не, за мен е грешно. И това му е любимо, към мен ми е любимо, да кажем тягата. И аз казвам супер, обаче нали, за да имаш добра тяга, трябва да имаш хубав клик. Ама то не е само това, да се... Защото аз въря други тренировки и примерно някъде само на спининг. Ама това човек, това е нещо друго. Да видиш как е. Интервална тренировка. Ела да видиш. На другото как. Това е различно. Не, и друго ти трябва, то не е. Не мога само върчикат хамстър, само едно да правиш. Разбираш? Или обратно. Да казваме, елате, прям. Не мога, аз нали имам и онлайн тренировки, такива за вкъщи. Да. Интервални. И тия хората ми път, те са 3 пъти седмица, какво правим дори? Аз им казвам. Ако примерно това ти идва много, това е тая тренировка, на другия ден нали, ще дойде като силова. Ще ти като си по-назад, ако правиш по 5-6 повторения в интервала, то направо ти идва като силова, разбираш? И викам на другия ден ще излезеш, ще се разходиш, ще бягаш, ще върчиш колело. Ако примерно това ти идва повече кардио. Не, правиш по 20 повторения. Идва ти малко. Виж ти кардио, на другия ден направи някаква тренировка с тежа. Аз съм направил за вкъщи как да правиш, защото по пандемията ги имам тея. С раници, с такова, те хората си имат дъмбели някой так. И другата, да ти сила. И така, разбираш. Да имаш от всичко, да. И да можеш всичко да правиш. Не само. Нали, ако не строго профилиран да тренираш някакъв спорт, да ти трябва само това, тогава е противопоказано да правиш другата. За живота ти трябва всичко да можеш. Да, много е важна целта. Аз това е друго, което нали, така и ги питам винаги, каква ти е целта, нали? Защото много хора казват, искам да бъда як. Да. Това е як. Да. Има много различни степени, нали? Да дигаш много тежко, да бъдеш голям, да правиш 20 силови, да бъдеш изчистен максимално, да бягаш много, да скачаш много, нали? Нека да си поставим целта, каква е, спрямо това да градиме, нали, след това. Ще правим тук да направим какво ще направим. Аз се стинах, брат. То и аз на контузане. Чай ще направя по-малко. Мерси много, Роска, брат. Сега ще разтоварим тежестите. Задължително, защото много хора нямат този навик да поддържат след себе си. Фитнес Далан. Всеки ден, нали? Всеки ден без неделя. Всеки ден без неделя. Неделя почина. Сега с неделя е така. Само прескочихме на кара. Ево, аз също.